Давай, говори. Здравейте, приятели! Мамо! Мамо! Браво на Севан! Къде Мамо! се качи? Мамо! Ау! Гледай, какво става? Гледай, какво място ма да види това Петю, бе. Втория най-висок връх в България. Да. Минахме, даже времето... Откъде, кажи откъде съм те прикарал? Времето по табелата покрай Джамджевия ръб. Като професионалисти, ама само покрай. Сега, Кажи, като мина покрай Казанич. мигтах покрай Казанич. Сега да ви обясня най-важното. Значи, по табела е 3 часа и 30 минути. Аз го качих за 3 часа и 20 минути. Това значи, че съм по-добър от табелата. Няма стигане, братко. Аз съм си направил план за 5 часа, качвам го за 3 часа и 20 минути. Имам страшен апгрейд. Човек, аз съм страшно на ниво, натрениран. Гледай какви крака. Браво, Стиване! Гледай какви крака. Гледай. Браво на Севан! Машина! Зверове. Сега най-интересното, значи някакви гладни хора са си направили пещ. И тук идват, носят си агни и пекат. Каква песня? И сега ако ти ще кажа, че за свещи, на мен ме мяза на пещ. Не е лошо. Не е лошо, временцето е топ. Хареса ми. Пак да ме доведеш. Не тук. Някъде другаде. Пак ще доведа. Няма проблеми. Ей, тук от среща трябва да идем. Котело и кончето. Кончето, вчера качихме само едно магари женско. Тодорка. Някой ден ще качим и кончето. Приятели, много съм надъхан. Добре беше. Този път почти не съм плакал. И сега остана и да слизим. Райко е с нас. Времето е хит. Няма град. Ще хапнем и пътуваме надолу. Това е кратко видео, защото съм много превъзбуден. Видяхте ли пак връхчето? Връхчето видяхте ли? Та-да! И чао!